Убедена съм, че няма човек в залата, който да не ми познава и тия двамата хубосници, мама и тати. Те са първо моята гордост. Баща ми е изключителен музикант, с който искрено се гордея. Подарила емоция, аз знам защо е това. Заради тях. Всичко е заради тях. Те просто са двете половини на едно цяло. И знаете ли, 35 години по-късно, мама продължава да пее на баща ми тази песен.